Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате в момента се намираме в Drake Moon и ще отваряме кутийки. Ако искате да получите безплатни 50 цента, не забравяйте да използвате моят промокод SHADOWHEX. Виждам, че има доста добри промоции, така че искам да се възползвам от Sleeping Cat кейса и да отворя два от тях. Да видим. Моля. Ще отворя още една трета за щастие, да видим. И сега! Щастие мое! Оу! Турбо Острич. 39. Тем! Време е за цели 5 джели кейса! Хайде, желенце! Донеси ми кюфтенце, моля ти се. Не, искам от тия скъпите кюфтенца. Neon Rider, Hyper Beast. О, този първият не съм го виждал, но Hyper Beast-ът очевидно ми донесе печалба, но с тези загуби цялата печалба е анулирана. Време е за едно нощче, но какво ли ще бъде то? Ами, само този тъп кейс може да ми каже. Си щупя палците, моля ти се. Не, живота ми, тъп сафари меш. Еми, аз съм нагъл и за това ще отворя втори. Втори сафари меш, но този е по-скъп. Три за щастие. Демит! Три тъпи сафари меша. Време да отворя 5, цели 5 High Tower кейса. Чак почна да ми лагва. И така като гледам горе-долу, мисля, че успях да изляза на някаква много мъничка печалба. И ще си запазя всичките скинове, понеже след това ще ги екшенджна в един много як. А сега да се насочим към малко по-ефтините, да речем ето този. И да отворим още 5 от тях. Тук! Мале, можех да изляза на една огромна печалба, само вижте от двете страни бях заобиколен от Tiger Tooth. Няма що. Но, все пак, взехме горе-долу равностойно на парите скинчета. И отварям един последен Moon Drone кейс, който ще ми донесе... Какво ще ми донесе? Не! Мале, Марбъл Фейда, можеше да изкърти всичко. Ще въртна още веднъж. Аз съм нагъл. Или ще загубя, или ще спечеля. Преди малко спечелих маничко, но... Скъпе, какво е това? Това е нещастие. Искам го. Хайде от третия път. Ей, този път. О, това е дори по-голяма печалба. Абе аз май печеля. Вече мога да отворя дори още един. Какъв? Стой. Не, и защо бе? Добре, ще въртна още веднъж. Нямам спирка. Но този път като гледам ще спра. Да, на Elite Build. Бле. Яката опция, която отскоро я има в Drake Moon, е да екшенджвате скинове. Именно по този начин може да набутате всички скинове, които сте спечелили, да видите колко пари правят всичките скинове и да си вземете един за тази цена. Да речем, аз в момента имам $202.54. Ей, не ми достигат малко за Fire Serpent, но аз ще взема Лорче, екшенджвам го и вуала! В момента имам Flip Knife War. Друго яко нещо е създаването на кейсове, именно по този начин може да печелите някакви доходи. Да речем, ще окръстя SHADOWHEX версия 2, защото вече имам няколко кейса. Ще си избера Дядо Коледа! След което трябва да набутате някакви оръжия. Да речем, чакайте да избера някакви по-ефтини. Ето така, за да може моят чест да бъде по-ефтин. Така, пум, вуаля! Кейсове няма да добавям, след което добавям някакви проценти. Бум, всички са по 10%, изчисляваме и нашият кейс ще струва цели $13, защото шансът на някои скинове е по-голям, а тяхната цена е повече, така че създавам кейса и ето го и него.
Я да направя един free test spin, за да видя какво ще ми спаде, понеже не ми достига няколко долара. И можех да изкарам късмет с ето това нещо, но ми се падна оригами. Последното нещо е Moonwara, с който може да печелите също. Ето в момента ще въртна и ще спечеля някое друго диамантче. А с диамантите може да участвате за едни големи награди, които се теглят през определен период от време и те са доста скъпички. В момента ми се падна някаква тъпа карта. Тук може да си видите и Moondeck-а, освен това може да си апгрейдвате картата. Един вид играете Clash Royale в Drake Moon, така че нищо ново за вас. Еми хора, до тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало, надявам се и вие да имате късмет, защото аз току-що си извадих едно лорче. Ако ви е харесало, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и освен това линк към сайта и бричи директе. Бай бай!